Това е втора част от клипчето. Така, както изрязах това. Само да ви кажа, че трябва да сложа късмечетата. Да го прегърна. Ще стане някаква странна чантичка, но нищо. Сега, нека да го залепя да го... Така, вижте как стана чантичката. Трябва тук да залепите с лепил и да натискате, късмечетата са вътре. Така, сега нека да направя дръжката. Ето как трябва да изглежда дръжката и сега нека да изрежа. Ето аз го изрязах и сега ще го залепя. Ето как ще ви трябва да ви се получи чантата. И сега нека да отцветя. Така, приятели, отцветиха в розов. Само да ви кажа, че на камерата се вижда оранжево, но това не е оранжево. Това е розово. Не знам защо на камерата се вижда оранжево, но на живо, като я видите, е розово. Просто не знам как да ви я покажа, да видите, че е розово. Ето го фломастера, ето го розово. Не знам защо на камерата се вижда така. Чантичката много хубаво се получи, като я дам на някой. Ще отвори. Но може да се иска, защото нали това е лепил и ще види късмет. Така, приятели, ще има и още такива... Извинете, ще има и още такива клипчета. Не знам. Не знам какво ще правя, но казвам ви, ще има много клипчета. Такива, защото мисля, че на вас ще ви бъдат интересни. И така, ако пожелаете, може да се абонирате за мен, да харесате това видео и вкъщи да се опитате да направите тази чантичка. Да гледате моят клип, за да ви стане по-лесно. Или пък, ако сте го наложили наизуст, може да го направите и без да гледате клипа, но по-хубаво аз ви съветвам да гледате клипа. Да, част на част, за да ви стане по-лесно и да си направите такава чантичка. Чао, чао и до нови